Тук в Априлци, сърцето на България, проведохме събитие, което ще остави траен отпечатък върху общността. Често в работата си сме изправени пред различни ситуации. Преодоляваме ги стъпка по стъпка. И вярваме, че това е правилният начин да се промени и обществото. Щастието се крие в това да правиш добро за другите. Това направихме и днес и сме горди с резултата ни. Единствената по рода си подобна инициатива, в която рамо до рамо възродихме българския дух и изградихме кът за отдих, в който всеки може да се докосне до историята и магията на това място. Целта беше ясна – да се възобнови духът на хората, като се създаде символ на единство и национална гордост. Работата по проекта започна рано сутринта, като всеки участник допринесе с уменията и ентусиазма си. По този начин заедно превърнахме идеята в реалност. Усърдният труд, новите предизвикателства и усмивките са нещо обичайно за нас. Просто го пренесохме тук, за да отдадем почет на историята и да оставим отпечатък за обществото.